Здравейте хора и добре дошли в едно ново видео. Днес съм в Трявна с един мой приятел, който се казва Вали. Здрасти! Ето го. И ще играем на една настолна игра, която се казва Brawl Stars. Да. Камък. Супер, вижда се. Може да мечиш камерата. Вижда се, ей! Ти ли си първи или аз? Ти? Добре. Его Зара. С първия път 6 са падна. Падна ми са 6 хора. Значи сега 6. Сега как сега? Аз съм червен, насам. Да, сега ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Само да видя какво е 3. Те, това с бомбите какво е? Ясно не знам. Хвърли 3 за да продължиш играта. Добре. Сега да видим дали ще хвърлят ли. 3. Хвърлих едно. Сега е Вали. Сега съм аз. И аз оставам там, да видим какво ще направите. 2. Пак. Добре, мести. Не трябва местиш. Аз съм на това с бомбите. Добре, Yeah. 6. Давай, значи на същото място, нали? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми да. Я сега съм аз. 6. Не, трябва. Чакай, да. Тай, снимай надолу. Махни си пръста. Така, супер. Вървам. Да видим кой ще падне. Падна са 4. Не мога да продължа. Сега си ти. Давай, фърли. О, да! Падна му за 3. 3 ми се падна. Добре. Се съм аз, значи. Добре. Трябва да снимаш, защото не мога да държа. Долу малко. Чакай, дръж. Антей. Още. Готово. Аз получих 5. Браво. Върляй, вече трябва може да бягаш. Кот са падна? 2. Добре, дай мести. 1, 2. Добре, значи само аз снимам. Супер, махни само един пръст. Другия. Супер, те, стой. 3. Значи мога да избягам. Тей. И как? На 2. Ете, сега си че. 2. 2 са падна. 1, 2. Пада ми са череп от Brawl Stars. Да видим какво е. Да видим първо, да ви покажа на вас. Тук. Сега го прочита. Прескочи едно хвърляне на Зара. Не съм аз 2 пъти. Динамайк. 5! Да. Не мога аз. Да, аз свърлих 3. 1, 2, 3, 4, 5. Сега си ти. Като са падна. 5. Като мене. Да, ти А. си червеното. Как се... Ние си ги размислихме на както да е. 2, 3, 4, 5. Прямо ми се падна. Нещо се оприм. Да, ще ви покажа първо на Какво вас. начало е прямо? Не знам, ще ви разберем. Да чета. Върни с 4 полета назад. Ти си при мене. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ти си. 5. Добре. Добре. И аз съм 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ти си давай. 5. Колко са пън? 5. Добре. Му се падна на моя приятел. Така, добре. Дай ми си 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ти си. Малко добре. 5. Добре. Защо само 5? Не знам.
пак я опримо, върни се с 4 полета назад. Добре. Какво спадна? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ти си. Ихи, къде отиди? 4. Добре. Ох. Добре. Дай го сега. Ау! Удари в крака. 1 час по-късно. Падна ми се 1. Къде съм? Ето ма. Ще да ме удариш. Нима, че снимам, ако ме удариш с Зара, ще падне. Камерата. Вижда ли са къде съм? Да. Пак 1! Зара са базика. 6 са падна. Окей. Окей. 5 на мен. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. За малко предана, майка. 6. 6. При мен. При теб съм си. Не! 6. Брат! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не! 1, 2, 3, 4. Върнах с 4 назад. На краката. Я вижда ли се ето? 4. Не, ето е по-напред мен. Се падна. 3. Дай. При тебе съм. Да. Не, пред тебе. Да. Дай. Ето го. 5. 1, 2, 4, 5. Победих. Хора, загубих. Загуби. Как се договаряхме, шипаля. Да, снимаш някакъв штуна.